Обобщим от ранната утрин, вече и по ниските части на България вали сняг. А Емил Митев, нашия репортер, първо беше в движение, за да ни покаже как изглеждаше около Връстното шосе, после беше на брифинг на Столичната община, от която разбрахме, че ще има санкции и глоби за непочистените участъци. Емо, следи каква е динамиката на времето. Сега го включваме отново, за да ни каже и до каква степен можем да сме спокойни тук в столицата, придвижвайки се по основните улици, не само по основните, Емо, защото видяхме по кварталните, че ситуацията е малко по-различна. Какви са твоите наблюдения и какво казват днес от Столичната община? Добро утро отново! Здравейте! Задължително с повишено внимание. Така трябва да се движим днес в София, особено с автомобил. Видяхте каква беше пътната обстановка сутринта. Общо 178 снегорина са обработвали улиците тази нощ. Постепенно се нормализира обстановката. Разбира се, с повишаване на трафика, виждате, вече започва и малко по да придобива човешки вид и самите улици. Краси Димитров от аварийното звено на Столична община е при нас с още информация. Какво е положението сега? Нормализира се вече обстановката на София? В момента обстановката на територията София се нормализира. Повечето основни пътни артерии, които преминава градски транспорт, са обработени. А важното е да се каже, че повечето пътища вече са обработени и са на вода. Силен, обилен снеговалеж с усложнена зимна обстановка още от към 4 часа през нощта. Виждаме сега на камерите, това е Симеонско шосе, което сега се затваря дори в момента за движение, за да се помогне на автобуси. Има ли други закъсали? Това е автобус 102. На две места имаме закъсали автобуси. Пратили сме екипи наши на дирекция аварийна помощ и превенция, които да помагат. Също и пожарната е мобилизирана с екипи, но имаме в момента 21 сигнала за паднали дървета и то препречили основни пътни платна, в които нашите екипи 11 на брой обработват и всички екипи на пожарната вече са на терен, за да подпомогнем да се справиме с обстановката на територията на София. Има ли квартали без ток или някъде прекъснато електрозахранване? В момента всички райони се чуваме. Няма такива, които са с прекъснато електроснабдяване. Нямаме и с топоподаване. В момента важните задачи пред нас са именно да тръгне трафика, за да може да разпръснат солите, които са по пътищата, за да може да останат, както виждате, на вода. В момента ще помогнем за автобуса да го изтеглиме. Пак казвам, имаме на още две места. Преди малко взехте решение да затворите за автобуси Алеко, така за обработка, така ли? Информацията е следната. От Столичния инспекторат ни информираха, че фирмата обработва постоянно подходите към Витоша, но имаме 35-40 см снежна покривка на офелите. И взехме решение с кмета да затвориме подходите към Витоша и в двете посоки за автомобили без вериги и за автобуси на градския транспорт, особено първите линии, докато се нормализира самата метеорологична обстановка в планината. Има ли прогнози, кога ще се отвори за автобусите? По моя преценка, мисля, че към обяд ще сме готови с обработката, но нека и условията на Витоша да се променят, за да можем да пуснем градския транспорт, защото в момента е силен вятър с 35-40 см покривка. Добре, благодаря много за тази информация. Както разбрахте, постепенно се нормализира обстановката. Новина от последните минути, че е затворен пътя за Алеко за автобуси и коли без вериги, така че ако сте тръгнали нагоре да се порадвате на снега, да знаете, че няма да може да се случи това нещо, поне до обяд, както разбрахте и от Красимир Димитров. Това е тук. Ние продължаваме с лим пътната обстановка в София. Много ти благодарим. Полезна информация за всички нас тук в столицата, особено за шофьорите. Ти оставаш на пост, както се казва. Ще те включваме и малко по-късно в предаването. Отново да кажем и да обърнем внимание, че трябва да сте добре подготвени. Независимо от това колко снегорина са навън, добре подготвени с автомобилни гуми, които могат да се справят в тази зимна обстановка. Лично аз сутринта изпитах тежестта на пътната обстановка. Поднасят гумите в заредени участъци, така че и ние трябва да сме отговорни на пътя. Пълния